Повтаряйте след мен. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на народа. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. Честито. Танева смени на поста Румен Порожанов, срещу когото прокуратурата стартира разследване заради скандалите около къщите за гости, изградени с евросредства по земеделските програми. Според Десислава Танева няма нищо изненадващо в нейния избор за министър, защото през целия си професионален път се е занимавала само с земеделие. Изтъкна още, че няма от какво да се притеснява, защото всичките й доходи са декларирани. Наистина живота ми е свързан само с земеделие, в частния сектор близо 14 години. С ясно декларирани доходи, да, те наистина бяха значително високи, особено за времето си, да не говоря за възрастта ми. Декларирано е, знае се къде живея, какво съм придобила, как да кажа. Разбира се, в интерес на истината, след влизането ми в политическия живот, така вече знаеш, че всичко, каквото би направил в тази посока, би се изтълкувало по обратен ред и нямам такива придобивания. Заемайки поста обаче, Танева очаква и атаки срещу нея, напомняйки, че се намираме в условията на предизборна кампания. Няма да прави разследване на своя предшественик, увери тя, защото според нея сега е важно министерството да не спира да работи. Първата работа на новия министър е да се стартира работа по директните плащания на земеделците. Това е най-тежкото министерство, защото над 100 000 души се занимават с земеделие, каза тя. За сега не е ясно кой ще заеме мястото на Танева в парламента, както и кой ще оглави ръководената от нея земеделска комисия. Десислава Танева увери, че Иванка Багдатова-Мизова, чийто телефонен номер бе посочен в обява за къща за гости, ще бъде освободена от поста заместник-председател на Държавен фонд Земеделие.